още повече, че той вече загуби и лидерството, а след него предстоят двамата големи Хавиер Виегас и Реми Бизуа и голямата изненада тази вечер от Чехия Петър Пилат. Да, ето виждаме Хавиер Виегас, световния шампион за 2011 година. Той сега ще кара без напрежение. Световният шампион, освободен от всичко. Самия факт, че влезе в финала, му гарантира титлата. Но разбира се, края на годината е време и за престиж. Време и за доказване. Реми Бизуа спечели последните 3 кръга и това е хвърлената ръкавица към представителят на Чили Хавиер Виегас. Да, той през 2010 влезе в елита със своето 17-то място. Дебютира в състезанието в Форталеза. И за много кратък период от време стъпи на върха. Просто за един сезон изгря неговата звезда. Така че Либор Подмол от Чехия слиза от трона за сметка на Хавиер Виегас. Има малък проблем с мотора, явно някаква настройка трябва да му бъде направена. Всичко трябва да е изключително прецизно и перфектно направено по тези машини, защото грешките се наказват жестоко. И ето всичко окей. А и техническа неизправност по време на самия скок може да има сериозни последствия за състезателя. Сега ще изпробва машината, разбира се, преди да стартира тази минута и 50. Последни секунди за 2011 пред Хавиер Виегас. На 28 години. От 2000-та се занимава с фристайл. За мнозина титлата на Виегас е малко изненадваща. Чилиец сред топ нациите, при това с успех срещу французи и италианци. И ето започва с Супермен с 2 ръце. Един перфектно изпълнен трик. И това беше задно салто с Супермен с една ръка. Много добре приземен. И цунами, перфектно изпълнено. Задържава повече от секунда. Това беше, може би, най-доброто цунами от началото на финалите. Абсолютно. Показва класата и стила си. Амплитуда, задържа го доста дълго. Каква красота приземи без ръце. Точно така. Това е запазният трик на Травис Пастрана. Кръстен на него. И задно салто с Супермен Индиан Ер. Перфектно изпълнен. Просто Хавиер Виегас показва най-доброто от себе си. 9 часа 9 o'clock. И това беше комбинация от Супермен без ръце с 9 o'clock. Огромно задно салто с нак-нак и чупка на мотора. Малко нестабилно го приземи, леко се усука мотора настрани. И задно салто с рулър. Това е един от най-опасните, най-трудните трикове в този спорт, който е контузил страшно много мотористи. Перфектно изпълнено с жестока амплитуда и изключително меко приземяване на задно салто с Кордоба. И това беше нак-нак на суперкикър. Най-стръмният скок от всички тази вечер в залата. Бонус за зрителите. Едно изпълнение повече от задължителните 10. И сега идва ред на скока за двойно оценяване. И задно салто с изпъване назад без ръце. Перфектно изпълнен. Може ли да бъде Виегас доволен от себе си? Със сигурност той все пак е новия световен шампион. Забавлява се много тази вечер и показва това, на което е способен. Сега, разбира се, и чилиецът ще поздрави феновете. Сваля фланелката. Няма как да не бъде доволен при втория си сезон сред световния елит. Хавиер Виегас стъпва на шампионския връх и ще получи след известно време своето отличие тук в нашата столица. Така че София и България са особена дестинация за този
южноамериканец, който бе най-постоянният пилот в сезон 2011 на дисциплината фристайл. Да, той каза, че много му напомня София за неговия град, в който е роден, Сантяго, точно така, и се чувства тук почти като у дома си. Беше много щастлив от визитата му в България. Ето, качва се на голямата подпивка с чилийското знаме на неговата тениска. Ето, подканва публиката да вика за него. Перфектно изпълнение тази вечер за чилиеца. Виждате колко е висок, някъде около 1,60 м. Изключително е щастлив и възбуден от състезанието. Хайде да се забавляваме, казва Виегас. Даже там има една неравност на трасето, разбира се, и тя е част от схемата. Да, това края на подписката трябва да благодаря внимава. София, благодаря България. Чилиецът наистина е изключително щастлив. Веско, и такава нация като Чили с по-скромни традиции в мотоциклетните спортове може да има своя голям шампион. Значи той тренира от 10 години в Калифорния, така че там е меката на фристайл. 409 точки. Хавиер Виегас оглавява класирането. Това означава, че в най-лошия случай той може да бъде трети, ако, разбира се, чекът и французинът надмогнат себе си, но с 16 точки, при положение, че първият взима 20, титлата е гарантирана. И напълно заслужена за чилийския пилот. Той се представи чудесно през целия сезон. Много постоянен, с много добри трикови изпълнения и той просто е безспорно шампиона за тази година. Сяда на стола на водача във временното класиране.